Реал Мадрид също Реал Сосиедат. На практика това се явява дерби в Испанската Ла между втория -е и третия в косирането. Разликата е само три точки. А, мисля си, че Реал Мадрид е смач по-малко. Но не в това се крие а, моят анализ за този двобой. Реал Мадрид влезе в хубава серия, която успях да прогнозирам и двете правилно гостувания на Вилерал за купата и след това на Билбао за първенство. Реал Сосиерат загуби пък и отпадна от турнира за купата на Краля през седмицата след минимално поражение с 0 от Барселона. Аз тук ще играя гол-гол. Единицата много ме изкушаваше, защото около 1,70, а рядко Орял и Барса, освен ако не играят помежду си, когато са домакини, получаваме такива коефициенти подаръци. Възможно е да излезе единицата, но аз по-добре гол-гол тук, защото тя, този пазар е и по-високи от единицата.